се разбира от реакцията на публиката, представлението, това е нещо уникално. Благодарим ви. Дава се един пакет от община Самоков. Голямата награда Златен боб. Една дървена ръка от Радоил от Белян, от него лично име и от името на организационния комитет. И една върла ракия, да разберете, че нашата ракия също е много силна. До вечера да се спият. И малки подаръци от името на организационния комитет, една грамота за благодарност, 5 чанти с подаръци, много цветя на момичетата, раздайте цветята на девойки. Mogu da se zahvalim svima vama koji ste došli i propratili naš program. Mi smo ovdje prvi put, nadam se da će da dođemo i sljedeće godine. Hvala. Мисля, че го разбрахте, че имат желание да дойдат и до година и да ги изпратим с аплодисменти.